Само са пълни със сълзи. Викторе, защо пак плачеш, бе? Разплакваш, бе. Бебе! Слушай ма сега много внимателно. Така, искам да ти взема колата, да отида на шопинг и да си купя една много яка чанта на промоция. Каква кола, ма? Какъв шопинг, ма? Каква чанта, ма? Не. Ама другия път ще искаш да ги бараш, а? Няма да ти дам. Ще бараш на коня. Ама оня път, като иска да го мачкаш, мачка ли го, ма? Ай сега, като си видиш огледалото без уши, тогава пак има да ме питаш. Абе как да видя той огледало без уши? То огледалото уши няма. Абе ти баваш ли с мене? Моля ти за мен, моля ти се, ще направя всичко като се върна. Обещавам ти, направо ще изям, ти казвам, ще го взема тук, ще го сложа на папа си, ти казвам, ще го пъкам, обещавам ти. Добре тогава, но първо на първо. Запомни си думите какво си казала. Второ на второ. Само да е станал нещо на колата, косъм, че да е паднал. Ти казвам, ще ти вържа ушите на сливата, ще те направя гипс картон, ще си направя от зъби ти гърдан. Разбрах! Чао! Мерси! Какво направим? Само да си направила нещо на колата, да си я отраскала тоненька. Банта и та пращам при майка ти. Оф, ай, би ме си ходя.